Стъпка за нов смартфон. Избери най-подходящия за теб. Единствено от Global. Mais qui se fait tout miel et mouche un jour le manche derrière son sourire et son front si droit, sa grimace la fait se tordre à angle droit, le pas boiteux de ces gens soupçonnés d'enthousiasme douteux. Je suis badaboum boum. Франция ме дари с най-доброто си. Великолепно вино на великолепни цени. Открийте и вие магията на Франция. Елате от понеделник в Lidl и се насладете на най-новите ни френски вина. Lidl заслужава си. Най-горещите новини. С тази сутрин само по BTV. Всеки ден е ново предизвикателство. Във войната, любовта и шаха ходовете не се разкриват. Създай нещо красиво. Научи нещо полезно. Открий повече за себе си. Най-хубавото е, че става бързо. BTV Lady. Повече за нея. Децата не идват с инструкции за отглеждане. Детските сълзи карат родителите да се чувстват безпомощни. Медицинските сестри на Центъра за майчино и детско здраве, подкрепен от УНИЦЕФ, могат да бъдат до вас. Помогни, за да стигнат до повече семейства. Стани благодетел с месечни дарения през мобилен телефон. Избери да даряваш 2 или 5 лева месечно, като изпратиш СМС с сумата на 1021. Виждате къде да духне. Ето. Гледайте актьорската вечер в шоуто на Слави. Тук вече стана смешно. Кое не е ясно, бе, Слав, човек? Пасен номер. Понеделник, 22:30. Не.